Здравейте, вие сте с Нещата от живота. Аз съм Майя Костадинова. Днес отново е петък и отново ще си говорим за нещата от живота и спорт. Много се радвам, че тук гост в студиото е един изключителен човек, млад, успял, човекът, който движи НАЛП, Национална аматьорска лига по баскетбол, която обхваща много отбори от страната, където се състезава и нашия пенишки отбор Миньор 2015. Казвам добър вечер. Добър вечер и благодаря за поканата. Аз благодаря, че уважи нашата покана и че си тук в Перник. На ти или на вие ще си говорим, започнах на ти, не знам. Няма как ще проблем. Бъде по-приятно за теб. Няма проблем, на ти е окей. Добре. Уважи нашата покана и си тук, за да разкажеш малко повече за тази лига, която съществува вече няколко години, която е изключително успешна и дава шанс на много хора, които са в баскетбола и които могат свободно да изразят любовта си към баскетбола. Но преди това ми се иска да те представя с няколко думи. Тук съм си извадила кратка част от твоята визитка, която е наистина впечатляваща. Сега и за зрителите, от 1999 година си ученик в 134-то училище Димчо Дебелянов в София. През 2011 завършва средното си образование, технологичен профил, изучаваш иврит и английски. Оставаш в историята като ученикът с рекорди в всички баскетболни класации. Между 2008-2011 си организирал баскетболни турнири между класовете два пъти годишно, което наистина е впечатляващо два пъти годишно. По време на гимназиалните си години придобиваш и сертификати за отлично владеене на английски и на иврит. През 2015 завършваш бакалавърска степен в УНСС за страхователно и социално дело. През 2017 ставаш магистър по маркетинг с професионална квалификация магистър. Участваш в множество семинари в различни проекти, свързани по програма Erasmus+. Нали така? Да. 2009 технически секретар и администратор на баскетболен клуб Септември, 2014 финансист в конкурса студент на годината, 2015 съавтор на учебник по спортен менеджмент, 2015 публична лекция в Националната спортна академия, 2016 доктор хонорис кауза по спортен менеджмент, 2016 отново благодарствен плакет получаваш по случай 25-та годишнина на баскетболен клуб Септември, 2017 изпълнителен директор на баскетболен клуб Септември. В класацията си 30 под 30 на Forbes. През 2018 тази година си удостоен със специална диплома в конкурса за най-добър млад менеджер. Отличен си в 40 до 40, лекция в едно от най-престижните международни училища в Италия. Избран в конкурса най-изявените млади личности на България. И това сега на колко години си? Ами в момента съм на 27 години. Ако искате да почна, аз вече благодаря за представянето подробното. Да. По отношение на поканата, за мен е чест да съм тук. Още повече сега е момента да ви благодаря и да ви поздравя за това, че по всевъзможни начини давате всичко от себе си да се отразява първенството на НАОП, естествено в частност представянето на Миньор 2015 Перник. Да. Но така или иначе това е нещо положително и смятам и се надявам, че може да заразим повече хора по този начин. По отношение на идеята как стартира, 2011 година, може би това, което казахте най-напред по отношение на училищния ми път между 99-та и 2011-та. Тогава очевидно се зароди най-така съществената любов към баскетбола при мен. Съответно, тези турнири, които споменахте, честно казано, даже бях забравил до някаква степен между 2008 и 2011-та между класовете. Може би да, това беше след това нещата с НАО бяха някакво логично продължение. 2011 година, вече на 18-19 години, приключвах с първенствата за подрастващи, юноши, младежи и така нататък. Това, което беше много болезнено за мен, много пъти съм го казвал, е да виждам как мои приятели, съотборници, дори съперници, връстници и така нататък, се налага да се откажат от баскетбола заради
да кажем, недобри организационни възможности на баскетбола у нас. Съответно, това, което беше дори по-болезнено, беше факта, че тази организационна нестабилност, да я наречем, на баскетбола у нас, дори кара всички тези хора да намразят това, което са обичали толкова дълги години, което са правили с такава любов. Тогава се роди идеята да започнем да мислим за някакъв вариант, да разработваме проект, чрез който толкова много хора да запазят любовта си към баскетбола. В крайна сметка не е нужно да са професионални състезатели, за да обичат и да практикуват баскетбол. Радвам се, че това нещо се осъществи. Пътя беше много труден и много дълъг. 2011 година стартирахме с 6 отбора, участващи в първенството, при, да кажем, не особено добри условия. За съжаление, условия до болка познати в България, имам предвид от към материална база. Радвам се, че в момента само в първенството, а на мачовете, от което се провеждат в София, има 48 отбора, разделени в 4 дивизии. Играем при максимално добри условия, в максимално положителна и добра среда. Стремим се организационно всичко да бъде изпипано до последния детайл. Това нещо, което много често не се възприема както трябва и, как, и което се стремя да повтарям постоянно, е, че това, че състезателите са любители и аматьори, не означава, че организацията не следва да бъде професионална. И затова ние даваме всичко от себе си, наистина всичко да бъде изпипано до последния детайл и да се прави както трябва. И както към любов, с любов към играта, така и те самите играчи наистина дават най-доброто от себе си и се получават едни наистина добри мачове, красиви мачове, с по-малко спорни моменти, се радвам за което. Тъй като и оценката на баскетболен клуб Миньоро 2015, пернишки отбор, е наистина много положителна. Казва, че се чувстват като у дома си. Най-сетне намериха така своето място. Избраха да бъдат сред вас, избраха да бъдат с вас, което наистина е чудесно. Вашия баща е международен съдия. Всъщност, благодарение и на него, и на неговата помощ се случва НАУП. Нали така? Безспорно. Първо, ако не беше баща ми, аз нямаше изобщо най-вероятно да заобичам баскетбол. Той е човек, който ме заведе на баскетболното игрище, когато бях много малък. Съответно, играехме заедно, след това ме водеше да гледам мачове, в това число и негови мачове, които ръководи. Да, много дълги години беше председател на Софийската съдийска колегия по баскетбол. Освен това, много дълги години е международен съдия по баскетбол, с ръководени изключително много международни мачове на високо ниво, ръководени изключително много финални двубои в България, съответно и в България, може би сега да не сбъркам, но над 10 пъти според мен има приз за номер 1 баскетболен съдия в България, така че да, безспорно, ако не беше той, НАУП нямаше да може да се случи, аз нямаше да обичам баскетбола, може би, и той е с основна заслуга, може би и най-голяма, да се случи всичко това. Имало ли трудни моменти по провеждането на тази лига? Понякога задавали сте си въпроса, защо по дяволите ни се случва, защо трябва да го правим изобщо? Защото, ето, да речем, първенството има своите пропуски. Вие сте пример, че нещата могат да се случват. Могат да се случват, обаче с каква цена и дали е с лекота? Трудности няма как да няма. Трудности винаги има. Още повече, в крайна сметка, работим с толкова много хора. Това с 48 отбора. По 15-20 души. Общо взето бройката на участниците в НАУ на седмична база, нали? Защото тези отбори имат всяка седмица срещи. Гони 1000, което ясно ви е, че с 1000 души няма как да се вземе едно решение и всички да кажат да, доволни сме. Дори мога да дам прост пример с топката, която променихме. Отново по желание на повечето отбори. Естествено, имаше и отбори, които казаха предишната топка ни харесваше повече. Така че трудности винаги ще има. Това е нормално.
но това, което ние се стремим да правим, което смятам и вярвам, че правим, и за това може би в крайна сметка се развиваме, е да следваме неотлъчно правила, които да бъдат еднакви за всички, и всички да могат, нали, нормално, да кажем, ще дам един пример с двубой на миньор 2015 Перник срещу Паляците, който, на който беше, се установи кой е победителя от мача, благодарение на видео преразглеждане на ситуация, в която в края на мача отбора на Паляците вкарва тройка, с която печели среща с една точка, ако не се лъжи, но така или иначе обръща мача. Даже приятелски сме си говорили с миньор 2015 Перник, че Паляците в този случай бяха моралния победител, но се видя на видеозаписа, че състезателя на Паляците настъпил линията, страничната линия, съответно е бил в аут и кошът беше отменен. Съответно Паляците, естествено, в емоцията със сигурност и на тях им се искало да спечелят двубоя, но в крайна сметка самите те знаят, че днес са в тази ситуация, но утре са, може да бъдат от другата страна, и важното е да има еднакви правила и да има еднакви принципи, които се следват. И това, което мен лично много ме отвръщава, за съжаление, в милата ни родина, е така наречената шурбаджанащина. И за това в НАОП със сигурност искаме всичко да бъде обосновано чрез правила и конкретни принципи, които да се следват наистина неотлъчно. Така че смятам, че от към трудности това ни спасява, да кажем, че наистина следваме нещо, което е еднакво за всички. Благодарение на тези правила вие имате една чудесна организация. Да, стана ясно. Вие сте пример за това, че нещата могат да се получават. Федерацията би ли взела такъв пример от вас? Ето, получава се. Впечатлиме много едно ваше интервю за друга медия. Това, че вече имате и първенства за деца. В официалното първенство мачовете са много малко на броя. Вие осигурявате наистина поле за изява, за обиграване, за среща с други отбори. И така децата се чувстват полезни, ползотворни в работата си, в залата. Да, за съжаление, отново стигаме до, както ги нарекох, организационни неточности или нещо в този дух. Не искам просто да се изразявам по-крайно, но със сигурност организационно баскетбол в България е на ниско ниво. Съответно, всеки сам може да види какви са плодовете на това организационно ниско ниво, за съжаление. Първенствата за подрастващи и особено за ученици са на плачевно ниво. За съжаление, понеже преди малко споменах шурбаджанащината, което е доста често, доста характерно за нашите ширини, за съжаление, отбиването на номера може би е друго доста характерно нещо за милата ни родина. Така че, за съжаление, да, имам чувството, че голяма част от всички тия срещи за подрастващи, за ученици, се правят просто за да се каже, че се направили, а не за да се запалят децата или учениците по баскетбол. Аз лично като ученик с нетърпение съм очаквал, това също съм го казвал и в предишни интервюта, с нетърпение съм очаквал да дойде единия или двата ми матча да представям училището си. Съответно, този матч свършва буквално за 15-20 минути. Можете да си представите как един ученик може да се запали и да заобича баскетбола, при положение, че получава такова отношение. Първенствата за подрастващите общо взето са по същия начин. Мачовете са крайно малко. Аз сега се сблъсках отново с тези организационни проблеми на баскетбола у нас, покрай дейността ми на изпълнителен директор в баскетболен клуб Септември. Да, общо взето нивото, за съжаление, е много ниско. Стараем се, не можем, за съжаление, естествено, да обхванем всичко, което ни се иска. Имаме първенство за ученици, Софийската ученическа лига по баскетбол към НАОП, която вече ще започне шести сезон, ако не се лъжа. Така че да, стремим се да правим каквото можем, но е трудно, особено с и с тази работа с
различни училища, директори, учители по физическо възпитание и спорт. Така че трудно е, но да, стремим се да обхванем максимално много и това, което със сигурност е една от целите ни е да предаваме любовта към играта нататък и да може да запалим моето поколение, защото доста често се лансират подобни недобри практики, свързани с мобилни устройства и така нататък, които за съжаление вече са на преден план при моето поколение. Така е, наистина. Добре, младото поколение, освен в мъжко направление, има и женско направление. Вие сте обхванали и жените, и вече има отбори, които също се състезават. Там как се случват нещата? За съжаление, в Перник нямаме изразен женски отбор. Имаме първенства за момичета, за девойки в Софийската ученическа лига по баскетбол. Първенство за жени към НАОП нямаме. Имахме един сезон. Но по стечение на обстоятелствата в момента няма такова обособено първенство. Ние сме отворени, естествено, ако има такъв интерес и, да кажем, се съберат необходимия брой отбори, да се направи такова първенство отново. Но за момента няма. Там по-трудно ли е при момичетата? При девойките? Ами, след като имаме 48 мъжки отбора и нямаме женски, може би, може да твърдим така. Но... Да, със сигурност интереса сред мъжете е по-голям. Може би това е нормално. Освен всичко останало, вие организирате и благотворителни турнири, всякакъв род кампании, които да помагат в различна насока. Кажете малко повече и за тази насока, на това изражение на баскетбола. Както и турнири 3 по 3, които също са много достъпни в градска среда. Да, благотворителната ни дейност през последните години се разшири изключително много. Целта е ясна. Целта е да помагаме на когото можем, с каквото можем. Дори да не е пряко свързан дадения човек или дадената кауза с баскетбола. Стремим се да помагаме. Смятаме, че имаме тази трибуна и тази възможност чрез цялостната си дейност, защото така или иначе, организацията, както стана дума, се разви доста. В нея членуват изключително много хора. И се радваме, че можем да помагаме. Конкретните благотворителни дейности и активности, които сме имали през последните години, са много разнообразни. Може ли пример с някой от тях? Ами последната такава беше благотворителен матч за момче, което страда от мускулна дистрофия, ако не се лъжа, беше термина. Организирахме този благотворителен матч за своя сметка, напълно безвъзмездно. Идеята беше да се съберат максимално много средства за това момче. Друга инициатива подобна, която веднага излиза в съзнанието ми, е свързана с събиране на средства за паметник на културата. Разбойския манастир преди 3 години, ако не се лъжа, се осъществи този благотворителен матч. Година по-късно вече видяхме плодовете на благотворителния матч и до Разбойския манастир бяха обособени стълби, което лично мен много ме зарадва. Събирали сме средства, нали, събирали и освен това от НАОП предоставили свои такива. Събирали сме средства за младежки център, за деца в необходимост. Съответно там беше реновирано баскетболното игрище в съответния младежки център. Даряваме изключително много дрехи, включваме се в всевъзможни кампании за капачки, в момента пластмасови капачки. Това също е нашумяло отново, имаше един застой няколко години и преди години отново сме събирали, сме предоставили и сега също продължаваме. Общо взето, наистина, който ни е потърсил и, и сме видели някакъв дори минимален начин, по който да можем да помогнем, сме се отзовали, защото в крайна сметка смятам, че преди всичко трябва да бъдем хора. Така, наистина, изключително. Аз просто съм много впечатлен от това, което правите. Кампаниите са ви изключително разнородни. Вие имате признание и от община Враца, мисля, и Габрово. Нали така беше? Да, работим с... Какъв е повода за точно това признание?
Работим с различни общини, дори имаме поздравително писмо от Министерството на младежта и спорта. Работим с различни общини много успешно. Това е във връзка с различни турнири, състезания, които организираме по различните краища на България, нали, защото споменахме, че първенството на НАОП е ситуирано в София и мачовете се провеждат, да не казваме всички, но повечето се провеждат в София. Отварям скоба да не казваме всички, защото миналия или по-миналия сезон, например, организирахме един мач от първенството и в Ботевград. Но така или иначе се стремим в различните краища на България да провеждаме различни състезания, дали ще са 3 по 3 турнири, дали ще са турнири за, да кажем, Южна, Северна, Източна България, дали ще са турнир за Купата на Враца, понеже цитирахте Враца. Така че да, стремим се да обхващаме максимално много. Не го правим на всяка цена, казвам не го правим на всяка цена, защото е сложно това нещо и това е във връзка с трудностите, които споменахте. Сложно е, защото не сме там физически. Като не сме там физически, за съжаление, неминуемо това се отразява явно на качеството. За съжаление, понеже имаме опит с това нещо, провеждали сме първенство в друг край на България, целогодишно, както е тук в София. За съжаление, отзивите на хората, а и това, което сме виждали ние, като сме посещавали състезанията, не е било това, което искаме. Затова и сме взели това решение, че на този етап не считаме, че трябва да имаме целогодишни първенства на всяка цена в различните краища на България, но варианта с различни турнири е доста добър и така или иначе дава възможност на много хора да се докоснат до това, което правим. Но тук отново отваряме и скобата, че Миньор 2015 Перник е добър пример за това, че отбори извън София също участват в първенството АНАОП, въпреки че мачовете не се провеждат в Перник, а в София. При вас, може би, винаги има място за още нещо. Как си представяте АНАОП, да речем, след, хайде, 3 години, да не е по-голям период от време? Какво още си представяте, че може да се случи, може да обхване? Как бихте искали да бъде? Ами на мен лично ми се иска НАОП да се развие по всевъзможни начини и да достига все по-големи висини, както се казва. Но най-напред трябва да бъдем реалисти и да сме стъпили здраво на земята. От тази гледна точка това, което сме постигнали до тук с толкова мащабно първенство, с толкова други детайли и характеристики, които имаме зад гърба си. Приоритет номер едно следва да бъде да задържим високото ниво, което сме постигнали и да не даваме нито крачка назад. Защото, да, обикновено, нали, както се казва в клишето, че по-лесно си скачваш до върха, отколкото да останеш на него. Така че искам да задържиме високото ниво, което сме постигнали. Искам да заразяваме с баскетбол все повече хора. Искам да предаваме любовта към играта нататък. Т.е. всички тия неща да продължим да ги правим и занапред. И да ги правим все по-успешно. От гледна точка на вдигане на качеството, естествено, винаги има поле за изява и винаги може да се мисли в тази насока. Така че имаме вече конкретни идеи, чрез които да повишим нивото на различни елементи, които са неотлъчна част от дейността ни в НАОП. По отношение на разширяване в страната, да, но пак казвам, не на всяка цена. По отношение на различни партньорски взаимоотношения, спонсорски дори, надявам се също това да стане в някакъв момент, защото според мен наличието на спонсор или на някаква външна подкрепа неминуемо ще отвори доста нови врати за нас, от което най-големия печелив ще бъде всеки баскетболен любител. Да уточним, че всичко е за сметка на отборите, нали така? Да, да. Като участие в НАОП. Да, финансирането е изцяло НАОП е самоиздържаща се организация. За съжаление няма външно финансиране. Надявам се да се случи в някакъв хубав момент. Това, за съжаление, го повтарям в последните години доста често.
За сега не се е случило, но да се надяваме пък, че в близко бъдеще може да се случи. Аз искрено се надявам някой да откликне на вашата покана да стане част от семейството на НАОП. Казвам семейство, защото, както стана ясно, много са отборите, които са ви избрали да играят при вас. Трябва да кажа, че е страхотен пример, защото имам обратна връзка с децата в Миньор 2015, които наистина много се вълнуват от мачовете на големите, на треньорите, на част от треньорите. Коментират, гледат в YouTube, което също е чудесно, че се предава на живо и може да бъде видян мача. Така че обратната връзка е, да, много положителна наистина и децата наистина се заразяват с любов, което е чудесно и страхотен пример и ви поздравявам. Надявам се и повече перничани да се заразят, а пък се надявам също, много надежди, и в Перник се пак да се състои един такъв матч. Би било чудесно наистина да се направи една такава отстъпка, може би, не знам, защото когато са освободени от всякакъв вид ангажимент, баскетбол е красив, просто е красив. Да, това специално за двубой в Перник, включвам се, за да разясни ми това, тъй като е интересно наистина. От Миньор 2015 Перник поканиха всички отбори, участващи във втора дивизия от първенството на НАОП за сезон 2019-2020, да проведат дадения двубой срещу Миньор 2015 Перник в Перник. От НАОП се свързахме с отборите. Запознахме ги с поканата на Миньор 2015 Перник. От организационна гледна точка за НАОП няма никакъв проблем това да се случи. За момента нямаме, честно казано, положителен отклик от нито един отбор да иска да изиграе мача си срещу Миньор 2015 Перник в Перник, което може би до голяма степен е обяснимо. Но така или иначе, голяма част от отборите пък веднага казаха, че са отворени за турнир, например, страничен турнир, не матч от първенството, да дойдат да гостуват в Перник. Това също сме го коментирали с ръководството на Миньор 2015 Перник, така че ние сме отворени към подобни изяви и подобни мероприятия в различните краища на България, както стана дума. Разбрах, че в момента, даже понеже бяхме коментирали конкретно преди коледните и новогодишните празници да организираме нещо такова, разбрах, че в момента има някакви казуси, които ви пожелавам да се разрешат на местна почва максимално скоро, така че вероятно ще се отложи, но ние сме отворени към подобни начинания. Благодаря за което. Какво още можем да добавим? Може би не се сещам да попитам, но е важно да се каже сега в края на нашето интервю. За НАОП, за цялата тази организация, за играта баскетбол. Това, което е интересно според мен, е, понеже стана дума преди малко, освен Миньор 2015 Перник, има и доста други отбори от извън София, които пътуват за своите мачове. Така че редно е, естествено, да поздравим всички тези отбори, които пътуват, защото това е допълнителен ангажимент, нормално. Първенството тази година е изключително интересно. 48 отбора в 4 дивизии. Сега тук ще имате повод за гордост. Единствен отбор от сред всички 48, който няма загуба до момента, е Миньор 2015 Перник във втора дивизия, да. Изключително изравнени сили. Това, което, понеже преди малко споменах нещо, което не се възприема според мен правилно, и то е във връзка с това, че хората, като са аматьори или любители, много хора смятат, че не следва организацията да бъде на професионално ниво. Това със сигурност според нас не е така. Друго, което може би се възприема по грешен начин, е, че отборите от по-долните дивизии, да кажем трета и четвърта, не са достатъчно качествени, което също не е така и е някакъв предразсъдък, който, например, в трета дивизия тази година се разчупва тотално, тъй като шампионата там е изключително стойностен, отборите наистина са пределно мотивирани, играят много качествен баскетбол, което важи и за всички останали дивизии, разбира се. Просто цитирах трета, защото, нали, се води от по-долните дивизии, пък нивото е много високо. Чисто баскетболно нивото в НАОП е много високо. В НАОП участват както бивши професионалисти, така и
любители, така и хора като мен, да кажем, които са играли като подрастващи заради организационните неточности в България, свързани с баскетбол, не са имали възможност да продължат да се развиват в попрището, в което вероятно са искали. Така че нивото е високо, отборите са стойностни, организационно почти всички отбори заслужават наистина поздравления за това, което правят. Така че надявам се в това отношение да продължаваме да вървим напред и да постигаме нови и нови успехи. Аз също ви го пожелавам наистина. Радвам се, че има и такава организация, честно казано, което е доказателство, че има качествени състезатели, независимо на каква възраст, независимо колко са били в баскетбола и които продължават да правят красив баскетбол. Благодаря за това участие. Ще държим в течение перничани как се развива миньор, как се развива науп. Отново благодаря и надявам се скоро пак да бъдете гости и да разкажете още интересни неща. С удоволствие, благодаря и аз също. Благодаря и на вас, зрителите, че бяхте с нас. Останете с програмата на телевизия Кракра.